Здравейте, човечета! Да, вече ще ви викам човечета. Имам едно съобщение към вас. Моля ви да се абонирате, ако искате, но стремя се към повече абонати. Ще качвам клипове доста често вече, през няколко минути, може би. Моля ви, след всеки клип да давате долу коментари за следващия клип какъв ще бъде и което предложение събере повече харесвания, на който повече му харесва това предложение за клип да направя, него ще направя, ще се съобразявам за... Но ако примерно реша да го направя рано или няма още коментари, ще го направя нов. Обаче, ако веднага след клипа, който съм направил на това съобщение изникне нещо, аз ще го направя. Така че не се притеснявайте, но можете след всеки клип да давате предложения, няма никакъв проблем. Аз на всички клипове, от тук насетне на всички клипове, отдолу ми давайте предложения за какво да направя на следващия клип. Това беше моето съобщение. Гордо след около половин час ще направя още един клип. Така че